Какво става, хора? Добре дошли в днешното видео. След една седмица на морето дойдохме малко на планина, само вижте каква гледка. Взел съм и дрона, тъй че пускаме дрона, правим няколко кадри с него и след това започвам да ви разказвам какво правихме на морето. Просто нямам търпение да ви разкажа, беше супер бруталното море, имаше от всичко по много. Така, хора, вече тръгнахме, само трябва да заредим колата, че няма никакво гориво. Не знам. Виждаме след малко, взели сме си нашия монстър, караме без ръце тук. Ама да, имаме монстър, така че всичко ще е точно за морето. Така, хора, вече пристигнахме на морето, не знам как стигнахме до тук, хондата успя да оцелее и квартирата ни е на последния етаж, без асансьор. Отиваме да се оправим и след това да поснимем малко, след което ще бъдем малко на плажа и в 6 часа трябва да сме в Созопол на Екзе за рождения ден на HyperKong. Така че се очертава един много готин влог. Утре ще има една брутална кола, но останете до края на видеото, за да разберете каква е тя. Да, виждаме след малко на плажа. Приключихме снимките и вече сме супер гладни, така че отиваме да ядем. Тук що се наядохме и сега се качваме за малко за един бърз душ. В момента отиваме на Екзе и към дрон кадрите на горе. Trying to 69 like Takashi, call him Papi. If you wanna kill these, you come around, yeah. You ease my mind, you make everything for fun. Ще ми се обади, добре брат, ще преберем. Беше един уникален рожден ден. Буквално това ми беше първият път на Екзе. Плана беше да не пия, понеже бяхме с колата и нямаше как да се приберем. Обаче, разбира се, решихме, че ще пием. Пих достатъчно, че да не мога да карам. И трябваше някакси по друг начин да се приберем. Нямаше таксита в 11 часа, всички бяха заети. И затова просто чакахме, защото нямаше как да се приберем с нашата кола. И както си чакаме, някакви рандъм пичове от Бургас дойдоха и да попитаха на къде сте, и ние бяха като към Приморско и те, ние сме в другата страна, ама няма нищо, ще ви закараме. Та се прибрахме с супер рандъм пичовете, които ни закараха до Приморско. На втория ден, понеже трябваше да идем си вземем колата от Созопол, взехме колата на Ивчо и направо си направихме плажа на Созопол. Трябва да се приберем към 4:30, да се оправим и да се върнем пак в Созопол. И познайте кой кара моята кола, защото бяхме с Наивчо колата и моята беше в Созопол, та някой трябваше да кара моята кола. И да, за първи път в живота ми си дал колата на жена да я кара и през целия път бях под стрес, но тя се справи доста добре, така че браво за което. Отново към Созопол, за да снимаме с Митака, решихме, че снимаме на пристанището и отидахме там, звънна му и той като ела на рибарска среща да се разбереме. Мило пише на навигацията рибарска среща
и напращат на 20 минути от мястото, където бяхме. Стигаме там, оглеждаме се и абсолютно никъде нямаше ресторант, който се казва Рибарска среща. И почнахме да се базикаме, че кой го пак си кръси така ресторанта. Та се върнахме пак на пристанището, открихме с Митака и буквално правим левия завой и от дясна страна на нас гледате ресторант, който се казва точно Рибарска среща и ние само се гледаме и си викаме, явно ние сме тия идиоти, които не могат да го намерим това. Та намерихме се към 8:30. Тръгнахме да търсим локация, на която да снимаме. Вижте само какви кадри от кабриото станаха. Брутален залез, всичко беше много яко. И така и не намерихме локация и в 9:30 пак се върнахме на пристанището. И благодарение на пурата, която имахме, кадрите станаха уникални. И да, горе-долу така приключи вечерта за нас. След това бяхме да хапнем, разходихме се и към 2 часа се прибрахме в квартирата. На другия ден станахме към 11 часа, за да можем да снимаме на скалите и отново с нашия късмет няма да повярвате какво се случи. Отиваме на скалите и само вижте какво беше небето. Значи хора, вижте, дойдохме да снимаме и просто вижте колко е странно, вижте се морето долу, след това е някакво бяло и след това едно черно небе и отзад пак е бяло. Пак ти е странното време. Точно 5 минути да снимаме и заваля супер големия порой. Надявам се камерата да оцелее. Той казва, че е водостойчива, ама аз много не му вярвам. Не, човек, аз... Между другото... днеска това ни е плажа. Бавно се качваме горе, оставяме всичките неща в колата и дъжда спря. Беше някакъв супер краткия дъжд, но достатъчно трябва да се връщаме горе до колите, за да не ни намокри техника и всичко. И вече бяхме направили кадрите, които искаме от скалите и много нямаше смисъл да се връщаме пак толкова много време надолу. Та решихме, че ще снимаме на шофьорския плаж и там също кадрите станаха много яки. Летях пак с дрона, това може би беше третия полет с дрон. И да, след това пак се прибрахме до Приморско, за да се оправим и да се върнем пак в Созопол, понеже се бяхме разбрали с Велизар да пием едно кафе и след това да идем на ресторант някъде. Да, буквално ние спахме само в Приморско и цялото останало време бяхме в Созопол. Но приключението беше на макс, всичко беше много яко и горе-долу след ресторанта се разходихме малко из Созопол, из пристанището, след което седнахме на фудпарк, говорихме си и се прибрахме, понеже на другия ден трябваше да ставаме супер рано, да се събираме багажа и да тръгваме към Пловдив. Митак 7-4 ми пише: ние в четвъртък пак ще ходим към Созопол, ако искаш идвай с нас. И аз бях като правим го. Да, както преди няколко дена бях като не, аз не искам да ходя на българското море, буквално се прибрах до Пловдив и в сряда трябваше да тръгваме към Стара Загора, понеже пък се бяхме разбрали с доктора, 7-3 и останалите в Стара Загора да направим един мит, да покараме, да поснимаме, да хапнем. Първо вече сме в Стара Загора и почнахме да се събираме, имаме Тесла, Тойота, М3, която е брутален цвят, само я вижте. Още една М3 и М4, което мита стана брутален, имаше брутални коли, карането беше full max, хапнахме и след това се прибрахме в хотела да поспим и на сутринта тръгнахме към Созопол. Стигнахме в Созопол, седнахме да обядваме и отново заваля дъжд. В четвъртъка не сме правили абсолютно никакъв плаж. Изчакахме да спре дъжда, прибрахме се в хотела
оправихме се и в 5:30 отидахме на Екзе. А нямате си на представа този път какво се случи в Екзе. Буквално имаше 1 час опашка. От 6 часа до 7 часа не можеше да влезем в Екзе заради опашката. Може сами да видите тук на този клип. Беше пълна лудница. Значи хора, вчера беше супер тежката вечер. Не знам как се прибрахме като цяло. Не знам, чакахме 1 час на опашката преди Екзе, пък в Екзе купона беше на макс. Това е втори път, в който отиваме на Екзе и за втори път пак се напиваме като животни. Иначе, вижте къде сме. След като станахме, отидахме на плаж, поседяхме на плажа, обядвахме и спрях да си взема техниката, понеже с Никола с М2 се бяхме разбрали да снимаме пак на шофьорския плаж. Имах една идея за снимки по залез, но така не стигнахме до залез, понеже Никола имаше работа и трябваше да се тръгваме. Но пък имаме един брутален кадър с дрон, който още му се кефя супер много, може да го видите, стана уникален. И да, поснимахме, Никола ме остави пред хотела и аз се чудех какво да правя и Велизар беше в Екзе, така че това просто е така, нямаше какво да правя, абсолютно нищо и реших, че ще хода пак в Екзе. Living in it, you ever seen the movie Purge? Put up a hole in you. Break that song, now what? Why me lean that, why me walk? За трети път, само дето този път не съм пил и грам алкохол и понеже не пих абсолютно нищо, след като купона приключи, Велизар беше пинал малко и каза, че аз ще карам М3, така че нямаше как да приключи вечерта по по-добър начин от този. Брутално просто се изкефих на макс, като карах тази кола. Върни. Още път. Както знаете, това е любимата ми кола и супер много и се кефя. Да, карахме М3, след това я оставихме пред квартирата на Велизар и отидахме към фудпарка да поговорим още малко и трябваше да се прибираме, понеже на другия ден бяхме на втори дубъл на рождения ден на Наско в Слънчака на Кики Бич. А там лудницата беше още повече, буквално партито започна от 1 часа и приключи чак към 5:30, защото трябва да се тръгваме към Пловдив, но всичко беше много яко, отново летяхме дрона, брутални кадри и след това се тръгнахме към Пловдив, минахме през Бургас, защото намерихме една локация да снимаме. Поснимахме малко и след което тръгнахме към Пловдив и докато се я прибираме, буквално си седа и си чилвам и Митака е като: ти колко време искаш да караш? Аз съм такъв: да карам ли? Той: да, няма ли да караш? Аз съм такъв: добре, ще карам. Газ. Смяна. Газ. Смяна. И да, буквално за рамките на 12 часа карах М3 и М4 брутално. Просто нямате си на идея какво изживяване беше всичкото това нещо за мен и супер много се кефя, че нещата станаха така. Буквално ви казвам, че още преди да идем на първия път на морето бях с някакви отвратителни очаквания. Очаквах да е най-скучното море, че само ще снимам, само ще работя и че няма да се случи нищо интересно, но както винаги, когато нямаш очаквания, можеш да очакваш абсолютно всичко и дори нещо да не се случи така както искаш, няма да си разочарован.